Дами и господа, има хора, които могат да превъртат всичко не на тези лостове, а да го превъртат в комедия, включително и най-вече себе си. За начало, стендъп комиците Иван Кирков и Николаос Цитиридис са мои гости сега. Първото нещо, което хората ми казват, когато разберат, че съм от Гърция, нема здравей, нема здрасти, първото нещо е каже нещо на гръцки. Охи фие, ден феленотон до перисотена, което означава не чичо, не искам да го виждам повече. Не. Цялото ми име е Николаос Доров Силиас Цитиридис. Много се притеснявам да го кажа, защото се притеснявам да не дойде някакъв демон да призова. Жените обичат да са като светофар на Орлов мост 6:30 след обяд. Разбирате, някой да ги гледа, някой да ги чака, някой да ги псува. Обаче само за него да мислят, само за него да мислят. Разбирате ли? Много харесва като видя пълна зала, защото съм на процент. Ево, много хубаво ми става. Благодаря ви. Благодаря ви. Добре ушли. Добре, заварим. Пълното ви име, господине, извинявайте. Николаос Теодорос Илиас Цитиридис. Защо четири, бе? Ами, не знам. Майка ми и баща ми се скараха дали да бъда кръстен на баба ми или на дядо ми пред родилното. И накрая стана така, че съм с две първи имена, като Ана Мария. Само, че по-хубаво. С тиренци съм. Да празнува повече имани. Ти, Вале, не се ли чувстваш така леко дискриминиран с тези просто три имена? Ами, какво да се прави? Така сме си. Ние винаги сме малко по-назад. Трябва да догонваме първенците в всяко нещо. Добре се справя. Вижте тези момчета, защото те, може би, ще са следващите. Ма да не ви сравнявам с други, вие сте си вие. Така. Не знам какво ще кажа, но се спря така, добре. Тази седмица сега, във връзка с... Да започнем малко по-сусмивка с... какво мислите за събитията тази седмица? Имахме превъртания на лост, различни предизвикателства. Ще каже човек, че спортен полуден, спортна полуседмица имахме в нашата страна. Цяла сутрин сме си говорили, между другото, с Николаос и... Абе, все повече света става анимационен сериал. Просто мислихме си, че е само в България. Виждаме сега и по света какво се случва. Лично аз... не знам, се забавлявам. За това превъртане е светло. Една мисъл не ми дава мира цяла седмица. Каква бе? Ами ако беше паднал, докато го прави това превъртане. Ти повдигаш много сериозно. Ако беше паднал, я се пръстих статусите на Радева, какви щяха да бъдат. И аз свърсли какво народно творче ще да се излее. Ами той не падна, господин Радев, ще да напише госпожа Радева. Земята го извика и той се притече на помощ, щеше да бъде всичко. Щеше да бъде по-забавно според мен. Ама ти си абсолютно прав. Нали? Тоест, трябваше да се надяваме. Всяка такава изява е един абсолютен риск за този, който извършва. Да. Ама не му се разкопча копчето даже. Да. Бог. Ми браво. Браво. Добре. Да ви попитам сега, Николаос, ти си наш колега. Да. И то пишеш по политически теми. Ти си човек, който и отразява действителността и си казва мнението. Има ли нещо общо между политиците и стендъп комиците? Или между журналистите и стендъп комиците? Аз мога да ти кажа какво общото между журналистиката и стендъп комедията. Разкажи. Много, много общо има. Всъщност, кое е най-готиното нещо на журналистиката за тебе? Отговори ми на този въпрос. Може би възможността да натискаме по някакъв начин и вниманието, и очакванията към посока на истината. Точно така. Разказването на истории по един съвсем различен начин, интересен отгоре от погледа, по същия начин, както разказваш ти твоите истории в 120 минути, с другия поглед, по същия начин стендъп комедиантите разказват своите истории с един различен поглед. Общото е в разказването на истории и общото е в търсенето на истината, която хората досега не са чували, обаче искат да чуят и като го чуят и си кажат, примерно както Джордж Карлин като прави стендъп, и хората като го чуят и си казват, абе верно, той е прав. Да. Това са общите неща. Нямаме много изисквания на сцената, но едно от най-важните изисквания, които сме поставили на нашата сцена е човека, който говори, да вярва в нещата, които казва. Тоест, писнало ни е вече да слушаме неща, в които просто е така се казва. Просто за да разсмеят, нали? Да. Изказва се за да разсмеят. Ами няма значение дали да разсмеят, дали просто защото трябва да бъдат казани някъде си. Искаме да казват хората неща, които наистина вярват, които ги палят и които ги забавляват, разбира се. Дайте една импровизация. Импровизация. Добър ден, господа. Добър ден. Това ми е един от любимите въпроси. Какво? Аз обичам да се представям на хората. Обичам да казвам, нали, да говоря за себе си. И сега се представя. Роден съм, едва ли е трудно да седят хората, роден съм в Гърция, в люлката на демокрацията. И сега живея в дружба, в гроба на демокрацията.
Много често ме питат да ти кажа, когато хората разберат, че съм грък, и ме питат, кажи нещо на гръцки. Обаче проблема е, че аз съм прекарал там само първите си 5 годинки, още бехме на драхми даже, и с майка ми довтасахме в Овча купел. Значи аз съм много корав човек. Гърция, Овча купел и са дружба. Значи не мога ме бутнете. Не мога просто да ме бутнете. И нали ме питат, кажи нещо на гръцки. Аз съм го забрал много език, обаче спомням много мъдрите думи на майка ми от едно време. Мин вазис стохерисус ти бриза. Как? Мин вазис стохерисус ти бриза. Така. Не бърки в контакт. Изключително мъдра жена. Спасяваме живота това. Много добре. Ти си. Представете се. Представете се. Добре, започнахме с кой откъде. Нека и аз се представя. Аз съм Иван и съм от Стара Загора. И това ми е винаги най-важното в началото на шоуто да кажа. Защото ако не го кажа, хората ме чуват как говоря и казват, гледай го, то е селянин. А като го кажа, си казват, о, не, той не е селянин. Там така е престижно да се говори. Там така може би го учат в трети курс тракийския да мека точно по този начин, който. И една колежка от радиото, между другото, ми го каза същото. Казвам, Иване, има много дискриминация в радиото по начина, по който говориш. Викам, защо? Защото още като дойда в радиото и всички колеги започват. Аз днес идвах с деветката на работа. Тя казва, колеги, не се казва деветка, казва се девятка. Те гледат, че си много тъпа. Но седмицата седмятка ли кажеш? Ей. Да. И борим се с дискриминацията колкото може. Езиковите бариери сме ги бутнали отдавна. Да. Сънували ли сте кошмари, че някой в залата не се смее? Аз не мисля, че това не е реалистично. Това е крайно нереалистично. Няма как да си го представя, че да го сънувам аз това нещо. Фантастичен сюжет. Не. Реално погледнато, има винаги една опасност. Зависимост хората с каква нагласа са души. Ако човек е дошъл да се забавлява, той няма как да не се забавлява. Но има едно голямо предизвикателство и то е пред хората, които са с снобски разбирания на и по-така. Души са и те гледат от високо. Уж са души да се забавляват, в същото време искат да не им хареса, за да могат да се оплачат след това от това. То ли да бъде, ще ви каже, бе. Че ще се смея тук. Ще му се смея аз на него. Аз как мога ги разсмея тия хора, аз като се кача да разкажа от казармата историите. Това е винаги голямото предизвикателство и е много интересно. И най-голямото удовлетворение е след такова шоу да дойдат хора и да кажат, аз дойдох много резервиран, но действително беше. Не, това е нещо, за което наистина си... В телевизионните водещи удобни ли са за подигравки? Абсолютно всички сте удобни за подигравки. От до нула. Но това няма значение, че си водещ. Може да не си водещ и пак можеш да си готов. Повече гостите ви, между другото. Защото те са с по-малко опит и дават повече къде да бъдат. О, добре. След няколко дни започва националното ви турне. Къде ще? Къде могат да ви виждат хората? Могат да ни гледат на 25-ти в Велико Търново, на 26-ти и 27-ми в Варна, на 28-ми сме в Стара Загора, на 29-ти сме в Пловдив, а на 30-ти имаме предпремиера в София и най-важното за нас, на 1 април ще отпразнуваме празника на Комери Куба в зала 1 на НДК. Ще имаме шоу. И в YouTube могат да се запознаят с творчеството. Да. А само да ви попитам, нещо винаги ми е било много интересно. Защо във вашия бизнес няма почти няма жени? Дори в световен мащаб няма жени. Така, да. Значи, това е много, много е лесен отговора. Жени и мъже са при еднакви условия са абсолютно равнопоставени. Просто за жените не е толкова типично да се излагат на сцена. Не е хубаво, не го приемат толкова лесно. Докато мъжете им е едва ли не удоволствие да се излагат така пред хората. Вие и в една приятелска обстановка, като седнеш, и винаги се забелязва, че мъжете веднага си казват, ама най-излагащите истории, които са им се случили, докато момичетата как сега ще го кажеш това пред хората? Да, ама ти си прав, добре, ако някой момиче ви харесва, аз не знам, вие женяти ли сте, както биха попитали по селата? Женяти ли сте? Не. Добре, ако ви харесва някой момиче, как го размивате? Дайте някакво... Аз рецепта гол. За по-моите ми знаят. Аз се обличам гол и готова. И си тичаш. Да, и си тичам и тя се смее и сме щастливи. Едно хубаво, готино, приятно ни е. Смех винаги има. Смях винаги има. Няма даже, даже понякога не трябваше, един път не трябваше да съм гол. Само и се усмихнах. Тогава и тя беше готова. Приятни работи, жените. Да. Хубави се. Защо в България самоиронията не е на почет? Да не е на почет, дали не? На почете? Майче, на почет всички самоиронизираме, ама самоиронизираме другите.
Може би. Еми, то това не е само работа. Нищо не казах. Може би, защото има снобизъм. И лично аз се старая малко от малко да в Комеди клуба поне да се опитаме да го държим на страната този снобизъм. Това е... Този снобизъм ни пречи да се пошегуваме с себе си. И в целия свят има дори аристокрация и всякакви хора, но въпреки това по някакъв начин могат да се надмиват над себе си. Но не знам дали от комунизма останало. Беше им много драго. Може ли пак да кажеш за контакта? За мин важеща херешът и бриза. Имам и от на баща ми много мъдри думи. Мин пинисти хлорини и нея ти е ясо. Не пи белината, тя е забава ти. Добре, дами и господа, беше много приятно, господа. Успехи, успехи.